Господине, бихте ли се представили? Казвам се Ангел Арсов. От София съм. Преди колко време ви преглеждах? Май месец. Май месец. Края на април. Открихме тук, че имате камъни в жлъчката. Да. Беше ли ги открил друг? Не, шлака бяха. Казали шлак. Добре, дадох ви билката за камъните. Изкарахте ли камъни? Изкарах и камъните. И е вкъщи. Да. Камъка, ама забравих да го донеса. Вие пазите камъка от бъбрека? От бъбрека. А от жлъчката, нали ги изкарахте? Изкарах ги, да. Така. Видях ги. Добре. Как се чувствахте преди тая рецепта и как се чувствате сега? Сега съм значително по-добре. Преди си имаше болки. Да чукна на дърво от колко беше? 3 месеца вече няма болки. Няма болки. Няма болки. Колко голям камък от бъбрека изкарахте? Горе-долу колко ноката има 2. Това е колкото ноката? Горе-долу толкова. 5-6 мм. По-голям, около 10 мм. 10 мм камък. Имало е болчици? Имаше. Но важното е, че камъните са излезли. Излезнаха, да. Видях ги. Вероятно се чувствате по-жизнен. И по-добре се чувствам. Добре. Благодаря ви много.